Добро утро. То с адрес трябва да разтоваря. Няма никой обаче. Работно време пише от 1 до 5. Не знам. Обарих се, дъчаните ще звънят уж някой да дойде. Там ще трябва да разтоваря. Я въртя камиона там на Зарян. Мал съм и майката. Що час ще излизам напред. Сега предния път го въртях. Сега да го въртим. Падна пък надолу ли? Може и да дори някой. Като почна да разтоварвам. Или иначе няма да я връщам стоката. Сложим кабелите за борда. Единия. Другия. Част ето е там. Не знам какво се вижда и балива майките. Само земята. Еми, тако се. Ще гледате. Територия. О, какво правя аз? Тук сега. Така. Правиш два пъти навътре, един път към тебе и се включва. Тук правиш така и чискаш, айде, асансьора нагоре. Така. Обърна явно телефона нагоре. На една страна не е нещо както трябва. Така да видим. Какво ще виждате? Така. Ще е по-добре. Махнем групажните връзки. Който не знае, това са за групажна дъска. Така. Ето свалям първо. Няма значение. То с палет и у нас камина. Дъчаните са ми написали 2 камини. 2 чемерета им. За още една камина, обаче са объркали. Нещо по дъчаните. Чемеретата с един номер и същ, значи
са ми дали, но че ми е излишно. А ако не е излишно, значи не са ми качили в базата другата камина. Тъй, че да се оправят. Аз доставям една камина. Да потеглим. Рано сутрин, така физзарядка за хамалите в Европа. И от тази врата трябва да вкарам вътре. Предния път тук е една мърча. Вкарвах вътре всичко, че ми показва точно къде да оставя стоката. Всяка съм им дължен, но така е измислено. Така е здесь. Шофьорите, то се казва на шефовите, но то трябва и се надигнат всички. 100%, че нещо се промени. Не само българ. Рускоговорящи, даже дъчани и германци. Тогава може да се промени нещо. Защото това се плаща, ама на нас не ни плащат. Трябва да пусна, карам количката до край. Това е по-сигурно. Ако тръгне да пада, не по-близко до мене да я подпра. Мога да я спра, да не падне. Трябва да стигнеш така, ще до края, пускаш палетната ключка и пак натигаш да опре, да ни мърда. И с асансьора надолу. Сега по-внимателно. Ето я. Поне я дръжам, ще тръгне. Да пада. Соли.
Трябва внимателно. Тръгни да пада някъде. Така, минахме го. Това е Хираджи Хамалин. Оп. Сега ще оставя тук в прозореца. Ще отида до камиона да видя. Може би случайно германската мърша да е казала стоката да й се остави тук, че не може да дойде. И да потеглям. Аз нямам план за днеска. Да ще потеглям някъде, ще я да спра. Но чакам за плана за днес. Тъй. Това е. Сигурно да... Пък не мога и да прибирам. Стая сега няма да затварям. Да видя първо. Казали ли са нещо? Нашите хора. Ако не съд, не трябва да прибирам. Че у нас иска Дори. Ще иска вътре да й вкарам стоката. Тъй, че така остава. Приятен ден на всички.